Приятели, здравейте! Намирам се край момчилградското село Летовник, където ще ви направим свидетели на един много хубав водопад, двоен водопад, така наречения Летовнишки водопад, който сега има достатъчно вода и е много красив в своето движение между скалите. А тук отстрани има още едно малко водопадче, което заради многото вода се е появило. Вижте го и него. Наистина е много красив. Приемете моите сърдечни поздрави от това хубаво място. Летовнишките водопади край момчилградското село Летовник.